Здравейте хора, аз съм Смут и в този клип ще ви покажа откъде и как да си апдейтнете драйверите на вашата видеокарта за Windows 8. Така, значи, нека да започваме. Влезете си в контролният панел, след което давате на диспетчер на устройства, давате на Display Adapters и това са ви процесори и видеокартата. Това ми е видеокарта. Даваме на актуализиране на драйвера и даваме автоматично търсене на актуализации за драйвера. След това изчаквате малко, за да потърси драйвери. Може да отнеме някакво време, но все пак търси онлайн драйвери за нашата версия специално и става по-бавно от обикновено. И така, готово е. Windows прецени, че вашият софтуерен драйвер е актуален. Добре. След което това значи, че няма нови апдейти за видеокарта. Сега минаваме на процесора. Това мисля, че ми е видеокарта. Даваме жълто. Това ми е видеокарта. Ще гледам, объркал съм. И отново даваме на Windows да прецени, да видим сега какво. Дали има някакви апдейти за видеокарта. И тук няма никакви апдейти, което значи аз има най-новите апдейти. И да, така си апдейтвате видеокарта и процесора за най-новите драйвери по-точно. А тук са ми процесорите, 4 процесора са. И така, това беше от мен. Благодаря, че гледах този клип. Очаквайте още полезни уроци за вас и до скоро.